всеки път, след като някой започне да го казва, идва най-добрия период в живота ми. Ще ви споделя днес, но преди това, сутрешното ми кардио. Точно вчера имам един коментар в YouTube. О, Деяне, кариерата ти умря. Правя контент от 12 години в YouTube. Знаеш ли колко пъти съм го чувал това нещо и всеки път, след като някой започне да го казва, идва най-добрия период в живота ми. Защото като се занимаваш с контент creation от 12 години, човек, ти правиш контента за себе си и винаги съм продължавал да правя контент и това, което е разликата между мен и много други контент креатори, че аз никога не спрях да създавам. Защото аз и моята кариера, дори да имам 1000 гледания, аз никога няма да спра да снимам. Никога при живота, защото за мен YouTube е в сърцето ми, брат. Лично не, дори да има 100 легенди, които да ме гледат, аз винаги ще правя влога, защото да създавам е моята любов.